ще играем на Слендрина. Каквото ли беше? House of Slenderina. Да. И тази игра е много стара. Играем на easy, защото не искам на hard. I need to figure out the mystery of Slenderina. Who she is. Трябва да разкрия мистерията на Слендрина, да разбера коя е тя. О, ти трябва да кликваш върху вратите. О. Буквално не го видях. Пуш. Какво има тук? Ключ. Не. Не можа да ми дадеш джъмпскера. Стита ли си, че не можа да ми дадеш джъмпскера? Аз я ядосвам, човек. Тя би трябва да ме плаши, но аз просто я ядосвам. Какво викаш, ма? Ти крада нещата и говоря лоши неща. Аз се разхождам в къщата ти. Какъв е проблема? Ние сме приятели. Какъв е проблема? Ние сме приятели. Не знам кой ще бъде приятел с... Знаеш, че това ще стане. Не ме плаши. Благодаря. Значи, тук ще има джъмпскер, ако отивам при майка и за Сприма! Чак да се върна за портмонето ми. Папаката кока-колички. Папаката. О, коти! Хей, Слендрина, ще открадна една от кутиите ти. Вижте, сега ще ме джъмпскер. Знаех си! Хо-хо! Просто се пошегувах. Боже мой, тя приема шегите ми на сериозно. Спри! Ключа ми. Знаех си, гризни. Така трябва да играят цялата игра. Разсъвете си. Вече бях. Тя е толкова агресивна, хора. Нил.
гледам колко е часа. Тази рисунка беше в Гарани, мисля, че тази беше. Тази също беше, тази също, тази не. Тази не знам откъде е тази, не си спомням. Мисля, че беше в Ice the Horror Game. Аз ходя в кръг. Никакви рисунки си нарисува с Слендрина. Когато си била дете ли си нарисува? О, целувка, добре. Не искам. И умряхме на изи. Как ще бъде харди? Аз не знам, хора. Въобще отворят двете врати и ще взема този ключ. You found lost media. It's problematic media. Слендрина, намерих lost media. Problematic media. Тук много мене, която играеше играта, много не говореше. Сега е бъдеща Алекс, която прави това видео, като обработва го и да. Слендрина, как стана това вино?
Добрия Харламби Добрев, който не иска да казва кръв. Не идвай да ми отговаряш на този въпрос. Това пода ли е? И си изгуби ключовете за една кутия и джъмскер от Слендрина. Видях и роклята през вратата. И си върна. Втория път да ми кажи, че ще направиш това. Малко ще да препадна. Това много ме изплаши, защото беше пак, ама не, защото беше грозно. Жалам, че ти убих домашния любимец Слендрина, не исках. Успокой се, просто гледам тази красива стара картина на тебе. Остави ме да мира, моля те. Ла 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 ла, ла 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 ла, те искам аз. Повече ще поискам някой друг, колкото тебе съжалявам. А това е истината. Може много корава. Съжалявам, че ти влизам в банята, ама сериозно не може да се ми ядосана и тази врата дори не може да се изхваля. Аз вървя в кръг. Съжалявам, че ти влизам в стаята. Съжалявам се, малко щяха да се бутна в тебе, Слендрина, бъди по-внимателна. Пак се бутнах в тебе, Микална Слендрина. Все още плачеш. Не ми пука.
Ага, това добро, това това е. Разбирам защо, няма нищо вътре. Какво съм ти направила? Добре, чао!